sempre la malinconia, come me, come te, questa sera a Bahia, la magia va per mano con la fantasia e farà che tu sia qui domani. Viene giù, se la chiami, a Bahia, e così, chiudi gli occhi e dimmi solo sì, e vedrai che sarò qui domani. Така, намираме се на ферибота за Игуменица, тръгващ от Бари в 19.30 часа тукашно време, което българско време е около 18.30 часа. Тук по това време на 26 септември вече е тъмно и затова може би не се виждам добре, но ето, това съм аз и съм на кораба. Духа лек ветрец и може да не се чува много добре, но поне ще знам, че съм аз. Ето това тук зад мен е площадка за хеликоптери. Има една голяма буква Х. Хаш. И тук би могъл да кацне хеликоптер. Това зад мен е, ето там, е Бари, градът Бари, пристанище град, но се оказва, че е доста, доста интересно. Ето това е Бари. А пък ето това е изгледа от най-горната палуба. Ето там е някакъв друг ферибот за някъде другаде. Зад него пък има един ферибот, който е за ремонт и стъклата му са избушени. Ето тук са масичките, на които може да се седи на палуба 2. Вижда се, че комина започва да пуши. Това означава, че ферибота ще тръгва. Виждат се тировете долу. Колите са на долния етаж и на още по-долния етаж. Всъщност ето кораба, който е за ремонт, ето там се вижда, но може би сега е доста тъмно и няма да се види. Вижда се луната. От другата страна в момента нищо не се вижда. Общо взето. Да, нищо не се вижда. Пак, отново част от Бари, но като цяло нищо не се вижда. Може да се види. И така, общо взето това е, пътуването е 10 часа, пристига се към 5-6 сутринта на пристанището в Игуменица. И така, кратка разходка из ферибота, напускаме най-горната палуба, от която има изглед към Бари. И се вижда много хубаво луната и луната пътеха на Бари. Напускаме тази площадка с буквата Х на нея. Бари,
capisco che è stupido cercarla in te. Io sto da schifo, credi, e non lo vorrei, stare con te e pensare a lei. Stasera voglio stare acceso, andiamocene di là, a forza di pensare. Tu che sei che io ti te? Те, на всякъде се отварят навънка, така на корабите, за да може да по-лесно да се излиза, ако се наложи. Ето това са каютите. Ние нямаме каюта. Нямаме каюта, защото е скъпа и е 60 евро, които смятаме за излишни. Ето това е втората палуба. Ci ho pensato mai che succedesse proprio a noi. Lei si muove dentro un altro abbraccio su di un corpo che non è più il mio. E tu tocca se Piera chi è in menta? Piera vivo? Tanto lì se vuole per la storia grazie. Tra di noi da solo non mi basta, stai con me. Вижда се паркинга за камиони и отзаде отново бари. Продължаваме по външната стълба, за да стъпим до най-ниската палуба. Тя е закрита, за когато духа вятър. Не вижда нищо. Тук вече не духа и се чувах. Ето това е първата зала. А там самолетните седалки, има самолетни седалки, за който иска. Аз не искам. А това е втората зала с заведенията. Ето това е багажа. Spenti che hai, cos'è quel buio che li attraversa? Hai tutta l'aria di chi? A tu chi ma ristorante? Zakrana, ne? Всеки може да си вземе каквото иска от ресторанта. Общо взето нещо като стол. Но по-скоро ресторант на хора. Ами има магазинчета, има туалетна, има и баня, за който иска. Ето това е магазинчето. Еми това беше кораба. Vorrei capire di più quel malessere dentro che tu parla con me.